Да. Или може, айде. Не, сега да видя дали има такива неща. Добре, аре, кой искаш да купим? Ами, научно нещо. Е това. Научното. Ще бъде тук. Добре. Ей, пегле. Ало, това. Чакайте първо да си мина на мисията. Окей. Отиве. Кучето на PewDiePie. Кученце. Пусти го, пей. Ти, чувак! Чакай, трябва да съм внимателен. Хап! Аре, бе! Къде отиде? Си на PewDiePie, къде си? Най-после. Взимай! Трябва да спеша. Yes! Да. Искаш ли пак? А това пак ли кучето на PewDiePie? Не. Да. Абе, колко кучета има PewDiePie, бе? Нищо не знам. Аз знам един ютубър, дето има 24 кучета. Мисля, че наистина. Това видео ще бъде много кратко. Но искаме да ви покажем играта. Да. То PewDiePie, нали беше най-известният ютубър? Май да. Аз мисля, че съм гледал как играе в Final World. Опа, ето малко. Сори, стана по погрешката тук с хляб. Поне да не ми беше казал. Да не ми беше казал. Друг път ще знам. Да, кой е? Много. Ето между другото има и PewDiePie блог, той е много смешно, защото там пишеш, примерно, здравей, той и ръгаци по зубните. Да ти ебе, майка. Да. Значи, най-голямото с някой аз съм чувал тогава. Чакайте. Вижте, не! Такова си? Много много. Може да си купим земя. Да. Ма даш? Ей! Колко малко земя! Да мейкна ли видео? А може ли да стримвам? Не. Давай, стриминг. Ма трябва ли да снимаме видеото и кога ще снимаме и така нататък в мен не ми Аз мислиш, че разбирам тази игра много. Нямам представа какво се прави в нея. И аз съм така, аз даже... Нямам представа какво правя в момента. Само че цъкам рандъм бутони. Да, ами цъкаме с двама мислите и почва да го... Не! Yes, се горела! Yes! И се гледа дя. Yes, се горела! Вика, бе! А това са му абонатите ли 400 на 40? Не, това горе са му вижданията, пък това долу е абонатите, да. Айде да му купим ароматни свещи. Айде. Къде да ги сложим? Ще го сложим върху онзи кашон там отстрани. Абе, тук е! Тия ароматни свещи как ме дразнят. Но са пъгали са ароматни свещи. Айде и така да го палят в кашон. Не мога тук да го сложа. Глупави ароматни свещи да подпалите кашона. Какво? Това избирам какви да са ми свещите. Така си да се съмти. Това няма да го слагам. Добре, да сложим една за кучето му. Не, бе! Не, пак искам да се скава! Да му купим растение да се отглежда животно. Растение ми трябва. Да се отглежда животно. Как не мога? Не, пак искам да го ела! Сега няма толкова, няма. Добре, отиди, когато... Тук мога ли да го сложа? Ябълка. Къде мога да го сложа? Тук?
да си вземе нещата. Ама това не мога да го сложим. Виж, може да бъде различно. Добре. Ябълката гадна ли е? Добре, сега ще стопираме за мъничко. Вие няма да разберете изобщо, но аз ви казвам, ще стопнем видеото и след мъничко ще го продължиме. И така, хора, продължаваме. Аз съм сам с ютубър Еди, какво си, забравих му името. Утре да ни платиш. Да, за 2 дни. Знам за каква лева. И да видим така, да направим ново видео на не това. И да си купим нещо. Една баскетболна топка. Ето. Оп. Ето. Падал. Хоп. Така. Всякакви басейни. Надолу ни има... И така, хора, след малко ще спирам видеото. Надявам се да ви е харесала тая игра. Ако събере това 5 лайка, качвам втори епизод. Ако събере повече, пак качвам. И така. Чао!